И още от новините днес. Спешна среща за безопасността на летище София. Причината е извънредната ситуация в петък вечер, когато неидентифициран дрон навлезе на територията на аеропорта и блокира временно трафика. Подробностите сега от Алекс Донев. Здравей! Здравейте! Срещата ще се проведе този ранен следобед, като на нея ще участва министъра на транспорта, представители на гранична полиция, на ръководство на въздушното движение, на главна агенция гражданска въздухоплавателна администрация, на летище София и на службите. Очаква се да бъдат обсъдени вариантите за справяне на такива ситуации, при които неидентифицирани летателни обекти навлизат на територията на летището и какви са техническите средства те да бъдат сваляни. Нека да чуем какви са всъщност възможностите според антидрон експерта Стайко Топалов. Решението трябва да бъде многослойно. Трябва да се разчита на няколко вида технологии, за да бъде прецизно откриването и прецизно отблъскването от дронове. Решенията, които са най-работещи към този момент, са базирани на радиофреквенси технология. Това означава, че се открива радиосигнала, който е между пилота и дрона. Може да бъде прекъснат този по кибер начин сигнал и дрона да бъде прихванат и приземен на безопасно място.